Йо, хора! Днес ще реагираме на една песен, която излезна преди няколко дена. Two Faced, Близнаците и Харп. Честно ви кажа, нямам търпение да я пусна, тъй като бях чул някаква част от снипет, смисъл в Instagram и звучеше брутално. И така, сега ще видим. Влизаме. Изглежда много добре. Като цветове и вайп изглежда много добре. Мисля, че Голдито го е снимал. Shoutout, бро. Топ. Топ изглежда клипа, наистина. Поведение, мята не вазелин, бате. Много добро, често много добро. Ево. Главата ми е бърти по шилката, хартията ме чака почивката. Малата ми е любимка, фейсбука ми да нарицето в мишката. Нямам белинката, ще греха и се възпърна модни до маска. Мото му суда, не се отнася, тежи които спести не разнася. Two Faced, прегнат стиха, личата те пъжна, че получава това. Името помяна, ще съм отчака, чули се пак, шой крако хай. Искам да знае, пикаш си крачи, обсъдил ми висък мисите мрача. Главно говорим, че ми не мрачи, после хубаво се ми не позначи. И Two Faced са брутални, брат. Направо, момчета, бати добрата колаборация, честно. Искам да има само такива яки тракове и да се пръска нашата сцена, защото се трябва да има такива готини артисти, които се раздават, правят иновативни неща. Нямам спомени. Не спомни стъпи се чувства в орина. Нече почвам времето отвори. Не почвам карай и се хвали. Тежко. Работи да ми не се прекотавали. Напълни тапай. Кое потава виле. Те достатъци на края виле. Ето трави. Свет котели от хапура, ти ви бах признавали. Да ви камере беха култура на войни. Моето без филм като ви канал с достойниче. А в муари, смърти без суд, смешни като си фиква. Ти варианти, разгад, по-добре. Братя крим, дома се роти пред бродни. Тук цялостният вайб на песента е топ. Просто клипа, как те се движат, всичко, целият вайб е топ. Да се парето не помощи, Baby Face, ти пред, нарича прецелува недостойни, насрето, подстудени, нови теорията ли фасели. Аз съм чумбун, майкайни, фалста, хатко, фесни, Пас. Тапани космос, лайф, дуд, сълз, слушай, слушайте да ни работи. Пладата улик, стил, звикат, но, че ти сутринта, че толкова корени, скоро би, светите, носа се, нощ, само да съм говорили, забелязам много тези кулитори, защото никакви породи, скайпан се смека да бичи пор, печачки препоръмне кола да чи порови, скори от скори, писам от аматюри, писаме се че скори, глупости да ми говоря, да ви получи се боли, бира си имате неори, но руками се обоя, парите мотори, телефони, как изпече. Често беше знам как ще ми е новата песен, ето ще разцъкам на реплей в фитнеса. Буквално. Не, това е. Следващите 2-3 седмици и това ще ми е на реплей на 1000% в плейлист в Apple Music. Вечер му си бъде в интери само вечер, неделя му съм би вечер, и за пето плече, и тато той ми покрише вечер. Обичам я, повече още повече се разтеча, най-ловна бъда мрежа тиша да изтича. Кажи му да ме потича, теча, зеловато Белград, да не те обрата, и въдува с това пъти протел. Ще ти кажа много като бабая, виж само обороти като зъчен бряг. Дори му гене,
изгуби право, някак кива в главата едва и при мен справо. И кешен говори на курите се е баво. Левото, майките би познал, приказки разка. По-добре, братя Крим, дома се очи пред брудни, спита се плането не полости. Бели фейс, един плети, налито пет целуват недостойни, но съм рето, подсти отдели, не ти лайната ми фърсели. Какво ви кажа, пичове, песента според мен е топ. В смисъл, всичките пичове вътре, Two Face, близнаците Харп, лириката е брутална, фловете са супер яки. Клипа е 10 от 10, цветове, вайб, всичко, бързи транзишени, топ продукция. Топ продукция, всичко е на ниво. Буквално като излиза нова песен, ще правя реакции, обещавам го. До 2-3 дена макс излиза песен и почваме да правим яко реакции и всякакви други тип видеа в моя канал. И така, благодаря ви много. Бих се зарадвал много, ако се сабскрайбнете и лайкнете. Може долу да пишете някоя песен, на която да реакна. Като ще се опитам да спазвам повечето от коментарите и така. Благодаря ви много и се видим следващия път. Аре, брос! Скъп!